Здравейте на всички, аз съм NoTanks. Добре дошли в четвъртия епизод на The Long Dark, уважаеми зрители. Продължаваме... Мисля, че всъщност съвсем малко преди края на последния епизод някъде ми пусна това нещо. Защото си спомням... Сега за тия неща нямахме... нямахме нужни инструмент. Никой не спомена май в коментарите откъде да го намерим, откъде си го набавим този инструмент. Но пък разбрах, че... Най-вероятно в колите сме пропуснали някакви работи, тъй като не сме разгледали багажниците. Което е минус, да се надяваме, че там не е имало някакви бредвини. Сега тук огъня още гори. Аз мога... Чакайте да видим колко време... О, той има още един час от този огън. Добре. Аз мога да го използвам. Кое ми беше мокро тук? Това е уед. Някой каза, че мога да дропна мокрите неща. До огъня. Да видим дали ще се топли това. Обаче я ще седа тук. Аз мога ли? Всъщност, колко може? Ние нямаме почти нищо. Имаме два стика, които не му добавят почти нищо. Какво става тук, бе? Но все пак. Можем да пробваме. Moonrider X. Благодаря много за съба, баци. За съжаление май нещо... Оп, добре. Извинявай, Twitch Alerts нещо не работи, но сега оправих, би трябвало вече всичко да е наред. Жив и здрав. Благодаря ти много за подкрепата. Съжалявам, че Twitch Alerts съм го забрал. Тук правих разни промени. Я да видим, сега имаме ли нещо, което... 1% уед. Те са много мокри обаче. Тази игра ми прилича малко на The Forest. Ами да, може би има някакви общи неща. Добре, аз докато се сушиме, тук ще разгледам какви други неща ли ще там. Някаква е вътрешен слой. Те сме ги убили. По-добре тия да убием. Имаме захапване доста неща. Имаме няколко. Пакет, имаме вода. Можем да си... Има ли всъщност? Страдаме ли от нещо? Не. Може да си направим чай. О, ние може да си направим чай, защото имаме... Добре, чакайте се да видим. Как се правиш чай? Какво става тук, бе? Noxious BG, а ето сега бачка това. Благодаря ти много за съба, баце. Втори месец подред. Също с малко повече, но да. Жив и здрав, всичко най-хубаво ти желая. Чакайте сега. Имаме шипки. А как можеш да си направим чайче? Или трябваше първо да завриме вода, ли какво трябваше да направим? Имаме 40 минути... не, melt snow. Но вода ни дава само да разтопиме. Ако разтопиме този сняг, фиглота, подлеглото има як. Да, за якото ни е ясно. А, не е само. Само, че ще ни изгасне това. 20 минути. Добре, чак. Имаме само една пръчка, майка. Добре, а сега? Boil water. Дали ще успеем? Не видим сега като имам гореща вода. Ние имаме някакви шипки. Това вече е сухо. И това е сухо. Но тия неща са мокри. А това изгасва. Има 25 минути. Чайте само да погледнем. Ева и тия. Добре бе, как правим чай? О, как беше чая? Нещо тук, нещо. Нещо не мога да правим чай, нали? Имаме и шипки, имаме... Нещо, трябваше да крафтнем...
Rose Hip, ето имаме материал. Може да си направим чай. Сейва ми. Това добре ли е? Много са мокри тия работи. Смисъл, всъщност те четирите неща. Обличаме първо това. После обличаме това добре. За съжаление, тези неща са мокри. Това няма да се бува. Шапката ни също изсъхна. Обувките. А тука? Обувам два чифта чорапи, батко! Да ми е топло на кръченцата! Много ясно! Огън изгасва, нали? Край. 7 минути. Не, няма да си изгарям това факлата. Трябваше тук да се развихри и да намеря някакви пръчки още. Но ми е странно като завие това. Много ще си имам въпроси, баци. Благодаря, че си тука. Кажи как да се направим чайче. Въпреки, че вече изгорихме тук всичко. Добре, взимаме си... и това. Те са 32% мокри. Това няма ли да ни замръзне задника? Няма да ги обувам. Сега. Става... тъмно. Провери под леглото. Под това ли го, не? Тук нещо друго има. Имаше... ай, имаше и някакви метали. Които можеш да ги... тук вече имаме, може би това има момчет предвид, което каза да проверя под леглото, ма дай ги тия гащи, я гледайте тия гащи, тия гащи, много добри, бе. Добре, и те? Да, идеалисим. Добре, чакайте. Това е празно. Миналия път проверихме, но за всеки случай, защото пък някакът каза, че сме забравили това за шиене в раницата там. Добре, реално тук мога да легнем и да поспим. Имаме доста калории. Мога да спим 7 часа. И да тръгнем. Трябва да отидеш на крафтинг менюто и да крафтнеш Rose Hips. Нокшес, благодаря много, чай да видим са. То е някаква нощ, майка. Аз съм жаден. Чакай сега. Я да пием една вода, бе. Тресни една вода, бе. Така. Гладен, не бих казал, но понеже аз съм дебелак, затова ще изяме едно бив джърки. Е така, като съм станал през нощта, рандом ли, и след това ще спа още 4 часа. Добре, много ще се салтим. Още е нощ. Ние сме супер чил. Още 4 часа. Абе, ние спахме 15 часа. Аз май преди това не бях оцелил точно нощта. Малко добро утро, майка. Как сме с температурите? Топли като пичове. И тук за съжаление няма нищо. Аз мисля да си ходим. Имаме си нови гащи. Отиваме по пътя, а? Как ви звучи? Как сме с... трябва да палим огън, за да направим... и аз чай също да видим това крафтинг меню. Предполагам, това е крафтинг менюто. Но тук имаме Rose Hips. Това е тул, това са на нещата. Това може да го правя, може да го еквипна. Имаме нож. Имаме това, което ще го ползваме. Добре. Има ли сняг при теб? Съседното от дясно. Какво значи съседното от дясно? А, има сняг при мене, да. Чукай на клавата. Еми хубаво, ето тук цъкаме и сега как правим, какво правим тук? Ммм.
Да, като спивам се намаляват калорите, разбираем. Добре. Чакайте обаче, защото искам тук да слезна надолу, защото виждам, че е на сам пътя, пък вие през това време ще кажете. Тук сами се... Вижте го Елена там, бе. Според мен аз трябва да внимавам тук, да не ме нападнат никакви вълци. Горе са ти клоутинга. А тук... Ево машина. Добре. Вече знаем как да си направим чичини. Чакайте да видим дали ще има къде да го направим обаче. Ако тук стане много студено... А, тук има табела между другото. Ние сме с някакви нови обувки обаче и се чуят някакви звуци. Милтън. Ние там трябва да отидем реално, а? Мисля, че стигнем. Ние да сме тръгнали сутринта, примерно. Добре, добре. Всичко е наред. Знаем как да си направим чай. Всичко е топ кек. Продължаваме напред. Ще е готино, ако намеря нещо, по което да претърся. Ой, тук ми сейва. Защото... Ми е тъпо, че не сме ги претърсили тия. Там... О! Някаква църква ли бе, братко мой? Ой, някаква кола. Тъпо ми е, че не, сме, че не ги прегледахме тия коли. Там има нещо се разсея с тия коли. Това да се прави сега. Тук има и някакъв елен. Има и някакъв... Убит елен. И вук. Има и вълчо там. Аз мога ли така само да си проверя тук? Извинявай, мистер Вълк. What have we here? Щом чуш, че има някъде много по-близко. Аз ако влезна вътре... Опа! Опа! Всичко е... Easy, my gum! Сега ще излезна и ще влезна отпред. Цък! Опа! И сега тук някаква помпа. Ако пуснем радиото, господин Вълчо. Добре. Добре. Очевидно. Няма да ни остават. Що не мога да тичам? Що съм клекнал? Всичко е наред, майка. Да, аз така мисля. Мисля да влизаме в църквата. О, много ми е интересно! Малко ще спим ли в църквата, машини? Да. Добре, бе. Трябва ми то хачет. Е, чакай, бе. Добре, може би трябваше да добавим някакви неща. Чакайте да видим. Ама можем да ползваме флееровете, за да избягаме от вълците. Добре, мерси. Добре, добре. Ще го имам предвид. Кари Гандай, на мен ми направи впечатление, че се пуска някакъв звук там. Тук сега обаче имаме страшен проблем. Добре. Трябват ми някакви работи тук. Някакво шапенце ли си намерихме да го? Какво ще изгорим? Това може ли да го изгориме тук? Не, няма какво да стане. Тук ще... Добре бе, какъв е тоа? Също ще гледам. Това хачът не мога ли да го крафтнем? О, има флеерове. Книги, бутилки. Аха, и това мога да взема. Чакай бе! Не. Чакай, тук искам да печем работи, бе, майка. Ей, това ли... Изгорих си... Е, много.
имаме това. Я чакайте, докато стоя тук. Къде е това? Къде са ми тия мокрите гащи? Но имаше ни... А, те са сухи вече. Добре, май нищо нямаме. Тук ще се стоплиме тогава, а то ни изсейва. Да си направим едно чаче, а? Вече знаеме как. Така... Вижте, тук имаме някакви... Ще имаме някакви... Може да си крафнем и торч, но нямаме естествено стикове. Крафнем и друго нещо. И трябва да пинем някаква водица. Всъщност така и така сме направили огън. Дайте да разтопим 1 литър сняг. Така. Много... DMS братва! Кариган! Благодаря много за почерпката машина. Поздрави, наистина имаме някаква нужда. Имаме някаква нужда тук и да се надявам силно да намерим скоро. Ся! Добре, крафнахме това. Поздрави машини, вече в Бургас се радваме на сняг. До сега нямаше ли... До сега нямаше ли сняг в Бургас? Иначе специални поздрави, баци. Живи и здрави. Аз тук има снежец и също е много приятно. О, направихме чайче. Няма да видим са. О! Чакайте са. Чакайте да пием едно чайчини тук. Къде ми е чай, майка? Майко! И това. И трябва да сме окей вече. Топ кекче ли сме? Ай, ни става готино даже. Супер. Много се радвам, че ти е готино, печага. Подай ми някаква брадва. Може и ръкавици, сега хората са казали. Не трябва да си, не трябва да си благодарен на всичко. Не трябва... Ще разглавяме веднага всичко. Това също не е. Не само да има тук. Тук на пастора нещо му. Не мога да поспиме тук. Иска ли да спиме 2 часа? Е така! Да видим как е. Постанава. Всичко изгаснало. Вълците дали са отвънка? О! Аз трябва да видя някакви... Не, чакайте. Трябва да видя... Искате ли да пробваме да... Да запалиме флеер? С дясно копче? Да. Не вярвах, че ще се случи толкова добре. Ще да не коставя, мистер Бълчо! Я ми давайте тук месото веднага. Я ми давайте тук останалото месо. Ще трябва да се изяжда всичко. Nothing to harvest. Това стомаха ли ми е? Я чакайте само да има тук. Тук е някакви... Леле. Има ли нещо тук, което мога да взема? А тук има някаква колица, майка. Ние... Тук ли да останем? Я да ми има да останем. Не винаги става с флеер. Ясно.
Пълно там идва, има и брадва и штанг. Добре. Я видим как сме. С едно чай, че се оправим. Не, хубаво. Има ли някакви мокри работи? Не, ай хубаво, ще сготвим месото. И тогава тръгвам. Тогава продължавам. И ще го запалим с такова. Ни няма нищо обаче. Аз... Какво значи това, бе? Защо всеки път забравям, че нямаме нищо за горене, бе? Добре, чакайте се. Колко мога да изпечеме с това? Ни няма да мога да го изпечеме. А, вълка ми е скъсал дрехите. Ами аз не мога да зашивам, защото съм... Не съм... Защото за съжаление не съм го научил... Тоест не съм го научил това, не съм го... Не съм го взел това нещо от тая раница. Как мога да поправя това нещо? Моля да поправя това проблем? Не, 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 не! Разкъса ми това. Разкъса ми блузата. Ня чакайте ли. А! Аз това дори не знаех, че го има. О! Тия ръкавици не ги бяхме били, добре. А къде ми е това, което ми скъса? Сюин кит има и в Милтън. Добре. Определено ще ни трябва чайове, но нямаме... Нямаме как да го направим чая. Защото нямаме дръва. Това не звучи никак добре. Тръгам си. Просто тръгам, майка. Да се надяваме по пътя да оцелем. Имаме някакви манджи. Не съм сигурен колко вода имам. Може би няма да е лошо да... Тук имаше вълци по-рано. Чете се, че да огледаме тази кола. Няма да е лошо да съберем някакви съчки. А. Мое куто. Мое куто, как проверяваме всичко. Не ги гледам ти отгоре. Мога да носи по два панталона и по две шапки. Хареса ми, аз майям за сега само по едно. Това е какво е? Някакъв умрял вълк ли е? А! Прайбар! Опа, какво е това? Тие няма смисъл да ги гледам, а? Така... Ти неща? Добре, ние нищо не получиш, че нищо не сме взела. Стигаме ли? Да не се разпадне този мост. Аз що съм толкова малък? Аз що съм толкова малък в сравнение с целия мост? Тук дали реално ще има някакви хора? Или пак ще ми зададат някакви вълци? Всеки случай мисля да се мушне в някаква къщичка. И да разгледам, чувам някакъв странен звук. Остава тук, Димек. Има ли някой?
This whole area looks like it's been abandoned for a while. We got the car. Как така целият град е изоставен? What the fuck, man? Smoke from the chimney. Someone's home. А, има на някой, който му такова кумина. Там горе, чак само да гледам другите това. Оф, как се стърсна. Айде и от мен за един чифт сухи гащи. Миро, 1992. Благодаря ти много, машина. Жив и здрав. Оф, как се стреснах. Тук имам чуш, че си намерим много работи. Трябва да пием една водица. Цък. Я да хапнем нещо. Имаме с тоя неща. Това не ми изглежда много вкусно, между другото. То не е наяждано. А какво е това? Кетел сталк. И аз си хапна аз месо и да не задавам странни въпроси. Май ще трябва още нещо да хапнем обаче. Айде, сега сме сигурни, че сме топ кек. Добре. Добре, айде да намеря са някакви супер полезни неща. Тук пълса. Пълса. Има ли някаква лампа като за начало? Няма да е лошо да си направим аз. Чай. No more cash. Нищо не виждам тук. Still eat this. Uh-huh. Намерихме нещо. Добре, вие виждате ли нещо, като нищо не се вижда? Аз нищо не виждам, майка. Аре! Какво става? Нищо. Wonder if this is any good to eat. Кот ще храна ли ще хапа? От туалетната... Взимаме водата за пиене от туалетната. Окей. Йет! Харесва ми! Харесва ми, че може би в последствие ще влезнем. Така, мерси за съветите от чата. Нищо не виждаме, как изяваме тия неща? Какво? Взехме някакъв чай ли пишеше? Какво е това? Да! Взехме чай, че е мъка статското! Добре. Остана прекалено тъмно, аз не мога да излезна от тук вече. Излизам от банката. Как звучи? А, той изобщо не е тъмно. Тук съм дошъл за малко месце, братко мой. Примерно за едно килцо. Да съберем малко месце. Добре.
Добре. Виж колко уютно. Малеки луната, каква е? Виж колко уютно свети тук. Еми вече мисля, че е време тук да дойдем да видим какво става. Е така става някакво вечерно. Дали тук обаче няма да е зле работата? Hello? Anybody here? Holy sh... Wait! Hold your fire! Come closer, stranger. Okay, okay. Just take it easy. Why are you here? Бабуленчу! I saw the smoke from your chimney. Телесю! Mainlander? What? Thought so. Mainlander. Outsider. I don't recognize your voice. And you haven't left like the other cowards, so... Must be a mainlander. Someone who doesn't know any better. My plane. I crashed in the mountains nearby. Sounds likely. Listen. Could you maybe point that gun somewhere else? You think because my eyes are covered, I can't see you? Make the wrong move. Say the wrong thing. You'll see how good a shot I am. Споко? I don't doubt it. The others are all gone. If you're here, things must be worse than they thought. Защо това няма да озвучава, не? Добре, безпокойно, нищо няма да крадеме. Дайте да ви... Добре. Дайте да изтаковаме дърва. Как да излезна от тука, бе? Добре, бе, защо е толкова тъмно? Я да видя brightness. Къде е brightness? Къде е? Сега го гледахме по-рано. Защо brightness не е някъде в... Shadow Distance, така и някакви глупости. Добре бе, по-рано не го ли гледаме brightness-а някъде? What the fuck, man? Нищо не виждам. Сигурност не е фауди. Добре.
Аз не мога да видя как да излезна от тук, разбирате ли? Chapter 3. The Grey Mother. Аз как ли такова аз тя тишо тука, бе? Не, аз не мога ли да остана да... Че е цяло, бе? Не мога ли да остана да спа при нея? На сутринта да ходя за дърва. Не чак само да гледам. Това мисля да не е план. Всичко е наред тук около къщата. Това моля го взема. Мерси. Всеки път искам да скочи с това Space 7 Star. И не мисля, че ще спиме при бабето. Ще спиме при бабето, машин. О, мадас, като гледам, то е време за край на този епизод. Чакайте само да намерим моли. А той огъня. А той огъня ще загасне. Е, добре, какво правим? Леглото на баба ти е Лена ли? Не ли е неудобно? Не мога ли да легнем някъде в някакво друго легло? А, така е тук. Тук ще спиме... 7 часа. Като крава! Да си ползвам спалния чува. О, вижте, тук се опряхме. Колко часа? Добре. Добре, защо толкова дълго време е нощ? Добро утро! Време е за ставане. Няма да пипаме нещата на жената. Нали се разбрахме да не кърдеем. Не, всеки път ли ще остават 10 минути? Добре. Явно такава е схемата. Къде каза тя, че има брат, бе? И аз си видим журналчето. There's a fire outside Greek house. Така. Stock it with fuel. Добре. Добре, машини. Това ще е следващото нещо, което ще се забъркаме в следващия епизод на The Long Dark. Ако ви е харесало това видео, може да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало, и се видим скоро в петия епизод. Продължаваме напред с историята на баба ти Елена, да видим какво ще ни забъркат в The Long Dark. Това е всичко от мен. Чао, всичко е хубаво.